Изминаха 114 години от обявяването на Република България за независима държава. Днес, 22 септември, бе отбелязан тържествено в цялата страна. Във Враца честването започна с поздрав към военнослужащите във военно формирование 54-990 от техния командир, подполковник Симеон Гаджев и издигане на българския трибагреник. Здравейте, офицери, сержанти и войници! Поздравявам ви по случай 22 септември, Ден на независимостта на Република България. Мирно! За среща отляво! Запо! Чест! Знамето издигни! Събитието продължи с кратък исторически преглед на паметната дата. На тази дата през 1908 година българската държава, една от най-старите в Европа, обявява своята независимост. България, днес независима, дарявам ти тези слова. Пред никого тиха и хрисима, не свеждай смирено глава. Лъвът ти е горд, непокорен е, кога е зависел от друг. Да помним героите български, за български майки безчет, с отечество пазещи връзките, да следваме бащин обед. 22 септември е празник и национално постижение, но и отговорност, каза в словото си областния управител на Враца. В ден като днешния трябва да си дадем сметка, че освен свобода и привилегия, независимостта е и задължение. Съхраняването на този дар е възможно. Само ако работим в единство, ако загърбим всички свои пристрастия в името на България. Затова на всички нас ни е нужна мъдрост, обща цел и обща воля. Само с вяра, ясни и последователни действия всички ние можем да работим за успеха и добруването на нашата област и нашата родина. Ден като днешния не ни остава нищо друго, освен да повторим казаното в прокламацията за обявяването на независимостта. Да живее свободна и независима България, да живее българския народ. Отслужен бе и водосвет молебен за здраве и благоденствие. Честит и благословен празник на независимостта и нека като празнуваме днешния ден да почитаме независимостта си и през всички други дни и чрез Божията благодатна помощ да я пазим от всякакво посегателство. Е честит празник и на много е лета. Знак на признателност бяха поднесени венци и цветя пред паметника на Христо Ботев. Въпреки слабото присъствие на централния площад в града, настроението беше приповдигнато. Празнуваме независимост, 114 години независима България. Независими ли сме според вас? Не. Не. И не сме били никога. Защото сме малка държава и трябва някой да има покрай нас. Иначе не може да бъдем. Ние можем ли да кажем нещо на европейците? Не можем. На другите, на НАТО, на ООН и другите, нищо не мога да кажа. Трябва само да се съгласяваме с нещата, така че независимостта е до толкова независима, доколкото трябва да има някой зад гърба ни. Аз съм радостен и съм щастлив, че в училище Ботев това е традиция. Отбелязването на всички празници, не само на националния, но и на другите празници, които са свързани с историята на нашата държава. Това е наша работа, работа на българското училище да възпитава, да изгражда патриотизма.
малко са дните, които останаха такива, така че нормално да е преповдигнато настроението на всички българи. Намираме се в така едни трудни времена в страната. Дали сме зависими или независими, като че ли всеки път издаваме този въпрос и предстоят едни трудни избори, решения в страната и всеки е изпълнен с надежда. Вашите надежди какви са? Моите надежди са по-светло бъдеще за децата. Това е. За нас явно няма да стане, но поне за децата, като порасат. Какво им казвате на такива дни, като този, например? Казвам ги да държат на България. Възпитавам ги в българските традиции. Това за мен е най-важно. Каквото става. В програмата взеха участие още ансамбъл за народни песни и танци Вратица при Народно читалище Развитие с ръководител Георги Евданов и танцов клуб Виктория с ръководител Надя Петкова.